Здравейте, ти баци! Това е епизод 3, аз съм VMDH, но и миналият епизод свърши доста жалко. Просто така свърши. Но се усетих, че нямам много памети. И се усетих, че трябва да ям. И така. Сега тук трябва да пазим то лейтенант Педерасов. То скоп трябва да го мана, защото ме дръзни тук много, че... Вижте с новия апгрейд за Frost. Там нещо си, виж за какво става въпрос. То просто с това оръжие не е нужно даже да ползвате скопа, ти би могло просто си мелят там. Къде нашия лейтенант бе? Къде си бе лейтенант Бокукер? Добре, ще го пазиме, няма се плаши копеле. Во ста копелета днес ще завреме лайно в на лейтенант Виктус. Зай. Малко нет копирайт. Пазим от страна. Ай, е в тила на врага влизам, дай господа. Аз съм Кен Кенеди. Мистер Андерсън. Аз съм гвоздя на програмата. Сърце разбивача. Господин Кетчмания. А, чакай, нещо. О, мое оръжие! О, мага! Апгрейд към оръжието ми, бе. Това го мразя, бе. Много е глупаво това. Щете ми вярвайте. Значи яко, да. Та виках, че това е много готино. Моето момче. Не, няма да се научите, моите момчета, че така няма да се ебавате с мене. О, шет, what the fuck, то е Expendables 4, бе. Но го пробвам с снайпера. Е, бата, аз с снайпера. Трябва да го удара. Оо. Че пилота му ще му оцеля. Целих ли го? А, така бе, струших ти главата, е букук мазен. Леля, аз като се замисля, че мога да се кача в това. Аз ще съм да експендал още 4. Освен ако някой се качи при мен. Бързо, да експендалс. Тътън, аре, бързо, искам да се кача. Аре, бе. Искам се кача, е! Зави. То вътре... Голем букура, искам се кача, е! Аре! Това е дискриминация, ей! Дай ме се кача, е! Аре! Добре, аре ще презърда. Мами, дай се кача. Аре! Пей сутра ми даде се кача. Това е голема цигани, защото не ми дава. Ай, майка ти дева, как те учих като букук просто. Или не съм. Значи само ще ти пожак. Аре, хакера, БС, давай! Няма те защитаваме до други ден. И изрод такъв. Сега гледайте, свършва и карбонови нишки в това, добре. Сега свършва мисля, имаме циганин капитана, пак се появи нещо ми каже. Сено не компука капитана, какво ще каже, я ми кажете. На вас пука ли какво ще каже капитана? Аре, Норманди. Зай. Та, само ви кажа, че няма да има нов епизод на тази глупост. Ще има, нали там, 3-4 епизода, не знам колко са. Ма, ще има епизод, нали? Няма ги правя много. Не обещавам, ще ги завършваме нещо. Просто е така ги правя за фън, колко да разберете игрица за фостава. Просто между другото ви кажа, сутринта клиповете ми беше в топ 40, обаче много бързо се измести. Значи на 3-4 място беше Speed Up Mario Gameplay. И малко си издразни. То не може да не е смисъл, геймплей клиповете нямат бъдеще в V-Box, но аз ги, вижте, че ги правя, нали? Има хора, които ги гледат все пак, но не е нещо, кой знае в толкова. Беше странно все пак, че беше влезъл геймплей клип в топ 40, нали така? И то, нали, авторски, не някакъв там глупав, дето рандом качен. И то странното беше, че нали съм го качил от YouTube, смисъл прекачен, на принцип клиповете да влизат в топ 40, много рядко са такива. Аз даже не съм виждал, честно казвам. Аре, момчета, стига бе, Кроган. Ало, Гошко хакера! Не, няма да ги псувам. Няма да ви псувам, чета, защото...
Просто ме яд да ви псувам, толкова сте жалки, че не заслужавате да ви псувам. Давай, давай, на вид съм. О, вече имаме 1000 Туриан. Да, Туриан вече имаме от нашия отбор. Ето Кроган. Кроган First Division и Алка нещо си там, Company. Вижте, че имаме тук доста хора, които са в нашия алианс. Вижте това. Това са такива, да е NPC-та, обаче като се увеличите на, нали, на еди колко си. Заприно тук имаме 1000 и като дигнем 2000 ние може да ги пречукаме уния. Може да ги да смачкаме байкроганите. Та така да тия фибеха. Абе лошите, не кроганите, в сигура. Аре, гошо хакера. Окей, че аз сейфна, аз винаги тук сейфам. Като стигна от тук е първото нещо, което правя да сейфна. Сейф 10. Върху сейф 10 ще го сейфна, аре сейф. Понякога между другото трябва да сейфаш по два пъти. Просто за всеки случай, защото не знаеш дали играта наистина е сейфна. Понякога, нали, там прави уж някакви фалшиви сейфове, обаче те не могат да се лоудно. Просто мога като цъкнеш ресъм да, нали, да продължиш. Сега ще покажа докъде точно трябва да се намира земята на, нали, докъдето част. Само, не, няма. Няма да сега, сега ще се биеме тук да свършим тия мисии и ще продължиме. Нататък един за коста просто. Ей, бе, пешко хакер. Аре, пеше, дай. Гледай го. Аре, моя много готин китайец съм го направил, исках да го направя като Брус Ли, обаче нали как викам, няма така, няма хубава коса подходяща. Еге, това и това. Има едни такива, колко Брус Дубай. Значи, няма да, много ме яд да ги прекъсвам тия, е. Много ме яд да прекъсвам думите, затова не искам да снимам клип на тази игра, защото много ми е интересно да ги гледам, обаче много дълго ще стане клипа, ако гледам всичко. Вижте колко е тъпо така. Така въобще не схващате идеята за какво става въпрос. О, Game Safety и Loading Bad. Нали ще изберем, значи, Герис. Лиара да избера или чудо се, има много хуй цици. Аз ще избера. Да видите каква е жалка горката. При си начало може играте с една друга, която в момента е в клиниката. Тук може да си изберете кой какво да носи. Примерно Гарис. Лиара мога да изберете, вижте ли. Това Лиара ли е в момента? Лиара ли съм селектирал? Не виждам. Да, Лиара в момента. Ето вижте, тя има само някакви тъпи пистолетчета го ръката. Но то ми е жал за нея просто. Избрах и submachine gun, че просто ми е много жалко за го ръката. Ето. И вече има submachine gun и вече е голямата героиня. Ще пробваме това. Скоп не и трябва. Айде това ще ги сложи тия и новия апгрейд да ги тестваме. О, доста кепеси рядва. Добре. Back. Да, confirm, back. Сега изберем Гарис. Аз да си избера да видя сядна нов апгрейд. Или няма смисъл, няма смисъл, айде. Тук помпа въобще не си слагайте, много голяма глупост е това за мен. Кощете ми вярвайте, просто пробайте помпата и ще видите за какво говорим. Въобще не ви трябва помпа. Защото това, вие стрелнете много по... Значи, първо, само близо стреля хубаво. Второ, стреля през 3 секунди един куршум. И трето, много е жалко. Значи, то снайпер е много по-ефективен, то си върши работата и на помпа снайпер, така че. А не да кажа, че помпата има там 500 куршума, има там колко стотина сигурно. Много ме я, че тук не могат да си играят, нали, с всички герои, примерно, които помагат. Ето, примерно, не може да си го сложиш в отбора. Не може да си сложиш ето клющавия. Той не че клющавия, едва ли нещо ще направи, той е някакъв изрод там. Избрах да не правя нищо, защото на всеки случай. Аре, момчета, почва се! Право ти ебах, майката. Само, че няма харча куршумите, на това силно оръжие ще ги харча на субмашина. А когато е нещо сериозно, ще ги харча на това оръжие. На асалт райфала.
О, надолу изглежда нещо дълбоко, не знам какво е. На къде трябва ходим? Defend Eve. О, Eve, момчета. Охо, няма така си играме, смешка. Смешка дума. Ей, внимай, Ляра! Вижте вие, момчета! Пичо си летат там. Рандом. Поправите, бе! Катерят се като някакви педофили. О, много мраза, кога се събрете много на едно място. Какво статис? Кое е това? Елфрон? Е, това беше добро! Ева, кулдауна се заради вече. Доста бърз кулдаун има. Ева, пускам го пак. Е, това е мега доброто, бе! Ти луд ли си? Ева. 300 XP даже ми даже съм убил това. Охо. Тия май са от лошите крогани, така ми се струва. Но още много ми интересно да разбера да има. Говорих май грешно. Май ги напсувах, така ми се струва. О, шит. Не че съм ги напсувал, мислим на горе такова гаднярско. Аз мраза да отговарям така. Сега много ми се иска, нали да... Аре бе, ей. Нещо за саботаж, обаче не знам за кой саботаж става. Кровен скаут. Трябва да правя 100. Ебе, аз съм Iron Man, моето момче, така че... Аргумент ти е невалиден. Ей, Лиара, какво ти иска имаш, да ги барна, ако искаш. Извъртен съм да знам. Ама гай! Пишат ми по ICQ, разбира се! Оня буквалите искам да му... Веле... Няма да коментирам. Ще му снимам тъпия, ама просто... Че ме дразни и така. Той е вече не е българин. Ама гай, какво е това е? Shit, motherfucker! Shit, what the fuck? Да, аре бе, толкова гледайте за какво става въпрос, аз не искам... О, шит, това добре, заболя. Искам прекъснато, нали да не бава клипа да става някакъв голям, обаче то няма никакъв екшен, никакъв бой няма, само клипове гледаме в момента. Това ме дразни кога снимам клип. А, ей бе, почва се, момчета. Почва се клипа! Айде. Фенерче. Охо. Това... значи... често казвам, не съм голям фен на тия неща. Тъмните. Къде е пътя? На тука някъде? Не на тука, разбира се. О, чек, тук има нещо. 8000 кредита ми даде това, ама... Това не ми върши работа, бе. Нека ми даде кредити, ама... Шуме ми върши работа... Какъв е смисъл? Че да не се вършам от там, бе, дойдо, бе. Нищо не виждам в тази тъмница, бе. Бат и простотията. Ай, тук тръгвам на някъде. О, мага. Аз даже като стрелно ми идва по-голема светлинка, отколкото такова. Ега ти. Аз тотално изгубих ориентация, честно. Значи тук стизаме.
Alien vs Predator Copyright. Какво ще те казвайте? Да, Copyright Alien vs Predator, момчета. Тук трябва да има някакво начин изкачване нагоре, вероятно. Ето, от тук да се върнем нагоре, да видим дали има някакъв друг път. Чакай сега, значи тук, ето тук има някакъв. Не, това е някакъв абсурд според мен. А да се връщам в началото, бе. Ами да, май се върнем в началото. Що да не се връщам в началото? Значи сега да помисля логически. Тук има дупка, няма си зам в нея. Или може би трябва. Нищо не се вижда, много глупаво са го измисли. Тука поне малко светлина да имаше, момчета, бе. Гледам, искате реалистично да добавите в играта, майде. Тука са, ако искате ми малите и тази светлинка, да се седа на тъмно. Фо. И да, аз не мога намеря никакъв друг изход просто. Сега тръгвам надолу тук и оп, заклещено. Просто какво да се коментира. Не нужда от коментар. А, чакай бе, не заклещено, бе. Аре бе, не завърши с Predator. What the f... Кредити. Нормално да ми дава кредити. Толкова жалко това тук, че... Поне да беше нещо страшно да ме плаши. Пах ти. Такива неща в игрите. Сега от кой искат да те стресат нещо. Ма, тепа. Не сте използвали момента правилно, май. Аре, още кредити. Леле, вече ставам богат тук. Това са губили това изруче в трейлера, ако не сте го гледали, дето съм го правил. Убивам такова. Така че... Си е баба майката. Аре бе. Да направя. Ей, някаква светлина има тук, най-накрая. И не знам от тази жокария. Окей. Дай газ. Търкс. Наре ми крейт или помида. О, шит! Кво е това в дясно е? А, бе, някакво дърво. Е, гад ти изродското, не е причина на някакъв змей. То не е някакъв малък змей, ами гигантски змей. Само ви кажа, брутето, това бруте, дето го убих, ако се доближи до вас, така джо. Така че брутетата не им дайте да ви доближават. Да, не също знам, че не се изговаря бруте. Може и така да се изговаря, да, ма. Едва ли. Да, е, това беше най-готиният начин да се спалнат изроди. Абсолютно. Толкова оригинално се го измисли, че направо ми се досра. Амчета да ви тестваме с... Ей, топа не е кулдаун. Не ще ще пусна граната. Oh no! Аз те бах майка. Това е много, много, много добро. Затова попадна някакъв малък изрод. Малките изроди, бе. Малки педофили тъпи. Оу, шит! Кво е това? А, добре. Мигам, че нищо не изъзна. Ако беше излязло нещо гигантко, ще да си е бе, майка. В първата мисия има едно много голямо, като Бруж Дубай направо толкова. И играйте играта, просто препоръчвам ви. Дори да не си я купите, за Мунда има. Знаете, за остава просто. Има си синглплеер, има си всичко мисии и така нататък. О, ето го, брутето, брутето! Ето го, говорих за него. Значи пускаме ето това. И това май само ще може или е файл. Бруте! Истина, не трябва да дадате да ви доближава. Еле, ето тръгна да ми доближава това кук. Не, камлиара! Не, момчета! Убихме го този бълък. Живи си двамата, добре. Много бойска този нещастник. Аре, бързо, че да приключвам клип, че ми писна. Майко, тук тече некви... Аре да не казвам какво тече.
Вие сами ще сетите за какво говоря. Вие тук да падна долу искате? Да, бе. Трябва да съм нападам. What the fuck, някаква... О, то гигантски, ако трябва да се бием срещу него, няма го коментирам. Ще чакам кулдауна ми заради, че... Е, то гигантски е моя статуя, бе, едва ли истински. Тия са някакви жалкари... Няма нужда от коментар към тях. Охо! Рейпнах ви, момчета, момчета. Какво стана? О, ма! Е, това беше просто много добре измислено. Защото викат си тия създатели, че да не спалнаме някакъв изрод пред това. Е, така просто го спалнаме, за да видим какво ще стане. Да спалне 5 брутата, ако искаш. Шит, какво е това? А, че ето идвате ли сега, какво от Жанко от Ван Дам ли ще прави, какво? The fuck беше това? Нещо не схванах. Момчета, аре, друса, бе! Народхината направо. Народхината кючек. Ай, газ. Аре, гъри стай! Ти се не бил изрод от тук. Ей, майка ти, къде се криеш отстрани, бе, бълък? Между другото, ако се чуете, бълък означава една такава риба. Не знам това точно риба, но има такава риба, не се ебавам. Някаква в Турция, ако не се лъжа. И там е дошъл това бълък. Малко допълнителна информация. Към глупостите, дето говоря. Все пак да има нещо полезно да научите. Ооое. О, момче, не дай така, бе. Тук е някакво оръжие бях видел аз, майма. Нещо съм се залъгал, мач. Ало, Ричи! Какво се криеш, бебата, е? Какво се криеш, не ми е ясно. Си гъджа. Гигантско бруте. Това не е бруте, ама виж какъв изрод, погледнете го. Виж какъв годен фокус има. Гледате отзаде, не се фокусира това. Гледате тук, като истинско око. Мисъл, така наистина. Мисъл, да. В реалния живот така е фокуса. Аре, към дюнс! Към дюните, аре, арептор! Принципно дюн не би трябвало да е уния камион от GTI. Аре да е заби. Аре, изрод! Леле, аз ще получа тука пристъп, бе! Тука, леле, гледай, о, шит! Изправих се тука, защото... Нямам тия лошите. Аре, давай газ, бе. Не ми казвай, че тук ще има каране с... Че аз ще карам това. Само да го има, това ще бъде... Не дей. Няма да го карам аз, нали? Ах, слава, няма да го карам аз. Защото кога го бях карал аз... Няма... The shit... Кога го бях карал аз...